Забелязал ли си, че понякога най-силно искаме точно човека, който не ни иска напълно? Когато човек е близо до нас, а после се отдръпва. Пише ни, после изчезва. Показва интерес, после става студен. Можем да започнем да мислим за него още повече. Защото започваме да чакаме следващия момент, в който отново ще получим неговото внимание. И постепенно не преследваме толкова самия човек. Преследваме чувството, което изпитваме, когато най-накрая отново го получим. Точно за това някои хора стоят с години в отношения, които им причиняват огромна болка. Не е защото са щастливи в тях, а защото кратките моменти на близост между периодите на дистанция могат да станат изключително силни. И ако този модел ти е познат, понякога въпросът не е защо толкова много го обичам, а защо толкова силно се привързвам към човек, който не може да ми даде това, от което имам нужда.